Чакай, бе. Не, твоето е по-малко. Стой. Намери. Намери, бе. Не може да няма тройка, бе, бро. Айде, 2,5 много няма тройка. 2,5 няма, нали? Не, 2,5 мисля, че не. Между утре съм проверял, не е лошо. Не, той е много малко. Значи има две тулчета. Даже това е най-малкото, което влиза в хедтюба. Второто е следващото, което ти е това, което е моето, което има малко повече неща. И вече трето не знам дали има. По принцип, като го слагат на колело, го правят и колелото да... Да, ама като има някои неща, които не може... Няма как. Яко. Браво. Много приятно. Да, там ако не беше трябвало. Трябва да се черпа едно кафе или една бира. Къде е това, бе? Сашо не пие бира. На кое, бе? Там, бе, дето идваш от гората и не се вижда какво е. Тъкмо се отпускаш по-леки терена и изведнъж и камък. Да. Това е опасно, ако се О, това можеш и да го скочиш. Да. Направо Как си умреш там, ако решиш да го скочиш това? силно се пребива. Ти откъдето мина, аз минах малко по-дясно и след това тръгна и се къва вляво, леле. Там два камъка направо и усещам скорост по-малко, в втория и викам, Абе, аз не мога да помогна направо за цял ден отпуска. Да? Това ще да не се Пробвай. Ще пробвам, бе. Да, но откат не. Да. И правим още. Палим. Аре, толка. знаеш психологията, ако за нещо малко успеш да го видиш, не можеш да го гледаш. Оп! Дясно! Оп! Дясно! Дясно! Това баш. Видите, наляво много готово ров гадно. Да. Което сходно страни или задно? Предна. Добре. Да. Тук има много кембърски стак, момчета, много внимайте, моля ви се. О, как ме подхватна? Не, тук е Дейнджер. Не, там горе, на скръщата точно. А видях там в гората толкова си избра на дясна ли? С пресека трябва да това е с като Да. дясно. Да. Айде.